Сура Ел-Фил, слонът, около 571 година от Йемен се насочила армия от абисинци към Мека, за да нападнат града и унищожат свещения храм Ел-Каба. Армията включвала и слонове, които да участват в битката. Такова явление било невиждано до тогава в Арабия. Това била една безсмислена експедиция на християните абисинци, тъй като те имали огромен храм за молитви в Сана и нямало нужда да разрушават храма на арабите в Мека. След като новините за планираната атака достигнала до езичниците в Мека, те били потресени. И тъй като били неподготвени и неспособни да се защитят, много от тях избягали от града и се укрили в планините, изоставяйки Ел-Каба и собствените си имоти. Но армията от слонове и войни била унищожена изненадващо от огромни ята от птици, пускащи от клюновете камъни, които поразили агресорите. Камъните били подобни на тези, с които били унищожен народът на пратеника Люд. Историците твърдят, че от тези камъни се разпространила едра шарка, която всъщност убила абисинската армия и техния водач Абраха. Сурата отразява този исторически момент с думите: Алам тара кейфа фа'ала раббука би асхабил фил. Не видя ли, о Мухамед, как постъпи твоят Господ с владетелите на слона? Алам ядж'ал кейдахум фи тадлил. Не превърна ли той коварството им в заблуда? Ва арсала алейхим тайран абабил. И изпрати срещу тях ята от птици, които ги замеряха с камъни от печена глина. Тармихим би хиджаратин мин сиджил. Фаджаалахум каасфин ма'кул. И ги стори да приличат на проядени листа. Пратеника Мухамед е роден в същата тази година, наричана от арабите годината на слона. Раждането на тази благословена личност било причина за опазването на Мека и свещения храм и знак за бъдещия просперитет и сигурност на града и неговите жители, както и на исляма.